Започваме веднага с първата ни тема, която е за планът за възстановяване. Чуваме ли се по скайп с Цветелина Пенкова? Здравейте! Мисля, че се чуваме вече, да? Да, здравейте! Много се радвам отново да се видим. Така, радвам се също и, че ще може да поговорим в следващите минути за това е изключително важно нещо, което е планът за възстановяване и развитие. Както и в предишно наше предаване започнахме дискусията, която, за съжаление, обаче все още остава така много ограничена в медиите, въпреки че е от изключително значение за бъдещето на България, тъй като този план за възстановяване и устойчивост, който от Европейския съюз следва да се разгърне в следващите години, трябва да подготви всяка една страна от Европейския съюз да се справи с проблемите от пандемията и да инвестира в бъдещето си. И в следващите минути нашите зрители ще разберат всъщност какви са посоките възможни, по какъв начин може да се възползваме от тези средства, така че да изведем държавата ни на едно друго равнище, каквото всички искаме да я видим. Първо ще ви попитам, защо остава толкова ограничено говоренето и след като е това една важна тема, която все пак ни засяга всички? Така, на първо място ще подчертая защо е толкова важна. Самия план за възстановяване е предпоставката ние да получим от тези много обсъждани всъщност, пък от друга страна, допълнителни средства за възстановяване на европейската икономика след кризата от COVID. Тук наистина е интересен момент, защо не се говори толкова за плана, но за това финансиране се говореше достатъчно много. И е важно да се уточни каква е връзката между двете. От една страна, както знаем, от тук нататък ще има две направления от европейско финансиране, които ще отиват към държавите членки. Така наречен дългосрочен бюджет на Европейския съюз. Това за всички програмни периоди или 7-годишната рамка, която помага за финансирането на отделни проекти в държавите членки. А от друга страна, Европейския съюз взе решение за отпускане на допълнителни 750 милиарда евро, които да се използват за възстановяване на последиците, за да можем да се възстановим всъщност от последиците от COVID-кризата в социален и икономически аспекти, разбира се, спрямо необходимостите на всяка държава членка. И тук вече идва значението и на българският национален план. Защото спрямо него ние можем да получим достъп до това допълнително финансиране. Има един основен акцент, който е различен спрямо, да кажем, дългосрочния бюджет на Европейския съюз, където за всяка една държава членка се полагат определена така сума от средства, които вече се разпределят вътре в държавата спрямо отделните програми. Разликата с плана за възстановяване е, че всъщност ние имаме право на тези средства, но те биха ни били отпуснати само ако предоставим и представим на европейските институции една адекватна национална стратегия. И на база на нея вече биха ни се отпуснали съответните финансирания. Тоест, значимостта на плана тук е огромна, защото ако ние представим документ, който не отговаря на съответните приоритети и критерии в рамките на това, което е заложено от европейските институции, тези средства никога няма да достигнат до България. Да, аз много така се радвам, че отново обяснихте на нашите зрители какво представляват всъщност тези състояния, които са в момента, че България има възможност да заяви и да си начертае сама една посока, в която да бъде подпомогната, така че в бъдещите години да имаме развитие в тази посока. Само че начертали ли сме ясно тази посока, т.е. начертали ли сме ясно къде искаме България да се позиционира и съответно да получи помощ, подкрепа, средства, за да извърви този път в тази начертана посока? Има два основни важни аспекта, които бих искала да подчертая, които много активно се обсъждат в рамките на всички институции в Европейския съюз.
тези планове, които се представят и всъщност стратегията на България, трябва да отговаря на един основен критерий за правовата държава и върховенството на закона. Тоест, това ще е един основен критерий, спрямо който ще се отпуска финансирането. И от втора страна, тези планове трябва да отговарят на основните приоритети в така по-мащабните и дългосрочни европейски политики от тук нататък. Тези политики са именно инвестиции в зелена икономика, инвестиции в технологии и иновации и така подпомагане на процесите на дигитализация. И вие ме попитахте дали България е заложила всички тези критерии в плана. По принцип, привидно на хартия са заложени. Но сега тук идва въпроса какво ние разбираме под инвестиции, например, в иновации и наука. Защото в тази част на българския национален план, който беше публикуван като втора версия съвсем наскоро, за сегмента иновации и наука се е заложена доста незначителна сума от средства, което означава, че всъщност това не се счита за основен приоритет. В същото време ние в плана говорим за финансиране на продължаване на финансиране на проекти от тип саниране на сгради, което аз не би го дефинирала по никакъв начин, да кажем, като иновативно или инвестиция в бъдещето. Сигурност. Залагаме проекти, които са това, което всъщност беше доста дискутирана тема през последните няколко седмици. Заложили сме проект за финансиране на третата линия на метрото в София, който проект вече е върнат от няколко европейски програми, че това също трябва да се поема от националния бюджет. И сами разбирате, че тук вече изглежда несериозно, ако ние продължаваме да слагаме стари проекти, които по осмотрение на европейските институции трябва да се финансират от държавата и ние във всеки един удобен момент ги залагаме в поредния опит за получаване на допълнително финансиране. В същото време, където има възможност да кажем, в този план трябваше да се говори изключително много за наука и иновации, за подпомагане на прехода към зелена икономика и подпомагане всъщност на малки и средни предприятия в България, които се занимават с тези теми и разработки, а такива има страшно много. Защото това са направили много други от европейските държави. Тоест, отговора на въпроса дали на хартия, да, на хартия сме разписали правилно разделите и основните приоритети, но когато почнеш да четеш в детайли се установява, че ние просто сме се опитали да сложим познатите стари проекти, които по една или друга причина не сме успели да реализираме до тук с европейско финансиране. А това всъщност не беше целта на тези допълнителни средства, които се отпускат. Именно, и за да потвърдя това, което вие казвате, все пак и на хартия, ако прочетем данните и неща, които вие включително и на скорошно събитие представихте като информация, всъщност България отделя за научни изследвания най-малко пари между европейските държави, 0,84% от брутния вътрешен продукт, а средно тези проценти в Европейския съюз са 2,2% от БВП-то на една на страните. Тоест, на документи в момента отделяме по-малко пари и това, което казвате, е, че всъщност заложените конкретни проекти биха продължили тази тенденция да не се инвестира в наука, тоест там, където може да се развие държавата и икономиката в една иновативна посока, която добавената стойност да е много по-голяма, отколкото, разбира се, нужното, разбира се, за всички софианци метро, но само по себе си метрото, добавената му стойност е така по-относителна спрямо едно предприятие, една иновативна фирма, която може да разработи IT технологии, дигитални решения на съвременните пазари, които са предизвикателствата. Така че, обаче, това състояние, което е в момента, доколкото знаем, има още месеци, седмица, т.е. има до края на март, да бъде, така да се каже, ректифирана, да бъде поправена, да бъде добавена. Какъв е процесът в тази посока? Само да уточня, че вие много правилно отбелязахте, че тук наистина няма, не трябва да сравняваме дори добавените стойности. Проблема в начина, по който в момента е разписана нашата, силно казано според мен, национална стратегия, че ако ние представим план, в който говорим за
за наистина така необходимото метро вместо за наука, ние просто няма да получим това финансиране, защото това не са критериите, на които ние трябва да отговаряме. Тук не става въпрос за финансиране на инфраструктурни проекти, защото те минават по други европейски програми. Средствата, за които ние кандидатстваме, наистина трябва да говорят за технологии, иновации и висока добавена стойност. Тоест, тук дори не е проблема, кое избираме. Ние просто не сме прочели правилно критериите, ако си позволяваме да вкарваме проекти, които в никакъв случай не отговарят на това, което се изисква от нас. А по отношение на процедурата, наистина в рамките на до края на месец април трябва да бъдат предадени тези планове. Оттам нататък започва самото разглеждане на няколко нива в европейските институции. И спрямо вече техните препоръки, тези планове ли ще бъдат върнати до държавите членки за допълнителни корекции или средствата ще започнат да бъдат отпускани към всяка една от държавите членки. Тоест, ако ние бяхме подготвили национална стратегия, която наистина да отговаря на европейските приоритети за развитие на технологии и иновации, щяхме да получим и тези средства в рамките, може би, дори на тази календарна година. На база на документа, който сме изготвили, аз честно казвам се съмнявам, че няма да има много допълнителни препоръки и връщания от тук нататък. Да, между другото, за това, за което казахте, аз ще дам един конкретен пример, с който всъщност е начина, по който се мисли в момента от администрацията, било то на Софийско ниво или на национално. Банята в Овча купел. Софийска община, заедно с различни институции, бани и така нататък, кандидатства за европейски средства за Център за иновации и върхови постижения. Обаче, за всичките тези красиви думи се крие единствено и само възстановяване на банята в Овча купел, физическото и възстановяване, измазване, зидария, така да се каже, прозорци, подмяна. А на втори етаж ще се, на тази баня в Овча купел, ще се отреди за такъв Център за иновации и върхови постижения, в който с водата да се правят експерименти. И по думи на всички, които са замесени в този процес, всъщност ние, така да се каже, най-просто лъжем европейците за това по какъв начин ще развиваме наука, а в същото време се възползваме от тези пари, за да оправим инфраструктурата на една затънала в забрава общинска баня, която вече е общинска, разбира се, преди беше национална. Така че това е състоянието на нещата и това нещо не трябва да се повтаря в този план за възстановяване. Ако ще се повтори, рано или късно има възможност да има санкции, да се установи, че всъщност ние кандидатстваме за нещо с добри намерения, пък правим друго. И в крайна сметка ние да трябва да платиме всичките тези пари, така иначе ние трябва да ги платиме като кредити, но не е това идеята, доколкото аз мисля, че са тези финансирания. И затова трябва да бъде ясно изговаряно какво трябва да се прави, какво не трябва да се прави. Трябва да се инвестира в иновации, но не и да се подменят тези теми. Да, и също си бих си позволила да добавя, че не случайно наистина започнах разговора и с акцентиране на един от критериите от тук нататък за каквито и да европейски финансиране, именно върховенството на закона. Това означава, че всъщност всички такъв тип злоупотреби до някаква степен с европейски средства, вие го нарекахте да се опитаме да излъжем, или корупционни схеми от тук нататък наистина вече са така, станаха една тема, която започна да е много чувствителна сред европейските граждани. И поради тази причина, според мен, от тук нататък европейските институции ще имат доста по-сериозен надзор всъщност върху това какво се случва с тези средства, за да не се получава именно това, което вие дадохте като пример. Защото в крайна сметка тук говорим за един безпрецедентен обем от средства, които се дават на държавите членки. Те трябва да се използват целесъобразно, за да имат дългосрочна възвръщаемост за европейските граждани. Това е една от основните цели, защо се прави това нещо. Да, това е между другото една от темите, които си спомняме, беше така доста така конфронтационна на някои от европейските държави, защото върховенството на закона, както знаем, в някои от държавите, които наскоро се присъединиха, не е все още това, което трябва да бъде. За България ясно, нашите зрители знаят за какво говорим, но за други държави също е така, като в Унгария, например.
кандидатствали ли сме, т.е. имаме ли възможност, защото в едно предишно предаване споменахме една от моите събеседнички, спомена, че всъщност нямаме готовност да кандидатстваме за всичките средства, които са ни предоставени и за момента готовността ни не е, т.е. е наполовина на това, което имаме възможност. Това за един месец имаме ли такава потенциална такъв вариант да се заяви така, че да се възползваме от всичките средства, които ни са ни предоставени? Според мен това ще е много трудно. За един месец почти невъзможно. Аз само ще дам пример как се случваха тези процеси, да кажем, в някои от западноевропейските ни страни членки, където самите национални планове се изготвяха с много активното участие на браншовите организации, които се занимават с така основните индустрии, които трябваше да бъдат, да кажем, подпомогнати от тези средства. В България, доколкото разбирам, такива разговори далеч не е имало, което всъщност снижи и качеството на подготовката на националния план, защото една администрация сама по себе си няма как да бъде толкова подготвена, колкото хората, които са на терен за изготвянето на един такъв план. В Германия, ако не греша, започнаха тази подготовка и разговорите с браншовите организации още миналата година през месец юли-август, за да могат те да са готови с някакви предварителни варианти на плана още в рамките на 2020 година. Тоест, вие сами разбирате, че ако там тази подготовка трябва над 6 месеца, ние няма как за един месец да успеем да се справим без активното участие на всички страни, които ще бъдат засегнати. Това със сигурност не е администрацията. Да, а имаме ли възможност този влак, като тръгне края на март месец, да бъде хванат след това в някаква форма или изпускаме окончателно възможността да заявим посоки и средства за развитие? Голяма част от смисъла на този план беше именно подпомагане на възстановяването на икономиката, което ще се случва в следващите 18 месеца. Тоест средствата трябва да достигнат до държавите членки сега. Ако ние започнем да предаваме различни стратегии, да оправяме съответните версии, дори ако искате да го наречем така, на този план в рамките на годината, това води до забавяне всъщност на това финансиране отново, което значи, че ако ние до края на тази година и в рамките на 2022, да кажем, продължаваме да оправяме грешки и стратегии, които не сме вкарали адеквато от началото, в един момент ще се озовем в средата на 2022 година, когато голяма част вече от европейските икономики, да кажа, ще са минали през един цикъл на възстановяване и ще е много трудно да дадем аргумент защо при нас все още всичко върви назад. И според мен, колкото по-голямо забавяне има, толкова по-несклонни ще са европейските институции да отпускат това финансиране. Идеята на това финансиране да се случи в рамките на тази година, защото голямата икономическа криза и социална криза ще се усети наистина в рамките на следващите 6-8 месеца. Ами да, добре го формулирахте. Аз се надявам все пак и че всички тези неща, които изговаряме в момента, ще допринесат за това в оставащото време, което все пак е някакво, да се направи усилие в тази посока, защото сега е момента за инвестиция в икономиките ни, които бяха много засегнати от кризата с коронавируса. В крайна сметка, това е идеята на цялото упражнение, да излезем по-силни. И колкото повече всъщност говорим по тази тема, се надявам, че това ще пробие възможността нужните инвестиции в нужните посоки да бъдат направени. Благодаря ви за това разяснение на нашите зрители. Вие следите темата. Предвидено ли е нещо или в крайна сметка си оставаме с нашите добри намерения? Знаете ли дали правителството предвижда някакъв кръг от разговори или може би тези разговори са вече проведени в кабинетите и остава на закрито всичко? По отношение на публичните дискусии, след публикацията на първата версия всъщност на тази национална стратегия в края на миналата година, през месец ноември, се проведоха няколко публични дискусии, основно насочени към браншовите организации, да могат да дадат своята обратна връзка.
което беше проведено в много кратки срокове. И въпреки това нашите организации успяха да дадат своите препоръки по какъв начин да се подобри всъщност тази национална стратегия или национален план. Но в крайна сметка в рамките на една седмица, когато предоставиш един документ и очакваш обратна връзка, според мен бяха доста кратки сроковете тогава. Но поздравявам все пак наистина браншовите организации. Мисля, че изпратиха над 35 писма с допълнителни предложения как всъщност да бъде, да се оправи този документ, така че това финансиране да достигне до българските граждани, което означава, че нашия бизнес е доста добре подготвен и запознат с европейските стратегии, което лично на мен така ми даде една надежда, че наистина можем с помощта на хората, които са заинтересовани, да се справим по някакъв така по-благоприятен начин от тук нататък. Добре, да останем така оптимисти все пак, има все още време. Благодаря за този разговор. Надяваме се, че следващия месец нещата ще продължат да се развиват, така че да се възползваме максимално, пак го казваме, за да получим повече и наука, и повече иновации, благодарение на тези инвестиции. Защото това е изключително важно. Бъдещето, както знаем, живеем в свят на иновациите, в които ние сме уж така добри, но за да бъдем още по-добри, имаме нужда да си подпомогнем тези ни отрасли. Това беше Цветелина Пенкова, която от Европарламента ни сподели за планът за възстановяване и развитие, какви са главните точки. Останете след рекламите. Продължаваме с тема за нови разкрития за пътя на парите от хазарт. Така че това е едно продължение отново на тема, която сме засегнали в предаването. Не сменете канал, продължаваме след малко.